Здрасти, хора! Аз съм Волсън. И пак съм в този сървър. Не знам защо. Има кефи. Писах, че имам последен епизод, а макар е. В този сървър. Така започваме. Тук са Миро. Той е Угна. Някой му открънал скина. Разбира се му паролата. Един. Кажи нещо, бе. Не е другия. Не е Миро. Ето. Айде го килнем. Ела ти тука. Ето, стейва. Аз си мога да бия Миро, защото... Къв тия меча, бе? Аз не мога да бия Миро. Да, аз мога да покана в тема. Моя. Бягай! Умирайте! Коса тук, бе? Аз имам екстрей, мога ти го взема, само че... Аз идвам. Аз не знам, що... О! Абе! Ела тука, бе! Ти кой ще ма биш мен, бе? Кой ще ма биш мен, бе? Ела, бе, абри! Той беше! Ела тука! Имаме ли го? Аз тук си имам тушка. Чакай, аз ти вземам такова сега. Готе полки. Сега, че да... Къде ли са готе полките? Къде съм ги оставил? Хора, аз имам Stone Bricks. Кой иска да си правим някаква къща? Аз имам да си правя някаква къща. Нова. Ти имаш ли хоум, бе? Да. Ти си Коко. Ма ти ли беше Коко от този сървър? Кой? Šta to je sve?
Представяш ли си? Надявам се да се чувам по-хубаво. Ай, че я рейс минимал. Кой ме стреля, бе? Ти ли ме стреляш? Тъп скелет. Вземи си айрон. Голяма работа. Орей. На кой къща има рез? Да. Това е. Аз. Защо не влиза? Много си тъп! Много си тъп, бой, брат ми! Поне се отърва от ония грозния холм. Пищерата. Кой пише? Кой пише? Иванчо. Добре, хора. Добре, хора, мисля това да е епизода. Малко е скучен. Айди, чао!